Добър ден, колеги! Имам удоволствието да ви представя архитект Франсуа Жано. Той ще каже няколко думи за себе си, кой е, но това, което искам аз да отбележа, че Франсуа Жано е с нас, с нашия курс от неговото създаване от 2000-та година. И всеки курс до сега, вече 8, той идва да чете своята лекция, която се отнася до един от така, това е една стратегическа лекция, темата за камъка. И освен това той ще ви покаже неща, които той работи. Всеки път аз, за съжаление, няма да мога да присъствам целия ден. Така се удоволствам на неговата обновена лекция, защото всеки път той е главен архитект, ще ви каже, той показва нови примери от неговата практика. Пожелавам ви един успешен ден. Той ще протече както обикновено до обяд с една малка почивка и след обяд. Oui, quand même. Да. Tu peux. On y va? Bien, ben bonjour à tous. Здравейте всички. Je suis très heureux d'être présent à nouveau Много се радвам pour отново да съм cette тук. session. C'est toujours un plaisir de venir à Sofia, Винаги е удоволствие да дойда в София. que je vois changer tous les 2 ans. Finalement, je viens tous les 2 ans. Donc, je vois les changements, c'est toujours... Идвам на всеки 2 Les години gratte-ciel montent. и гледам промените, в смисъл как се качват небостъргачите. J'espère que le patrimoine, lui, il n'est pas détruit comme à Pékin, par exemple, Надявам се, че наследството не е разрушено, както става в Пекин, примерно. où la ville pousse, mais le patrimoine, lui, disparaît. Les Където vieilles града maisons расте, disparaissent. но Donc, j'espère que ce n'est pas le cas наследството изчезва. ici. Много се надявам да не е такъв случай тук. Vous m'entendez bien? C'est bien? Bon. Vous vouliez que je me présente? Искате да се представя? Ça va être long, j'en ai pour 1 heure. Викам, малко дълго ще цял час ще ми отнеме. Bien, eh bien, écoutez, alors, je suis architecte en chef des monuments historiques, Аз съм главен архитект ce на qui est паметниците на културата. une compétence bien particulière en France, puisque c'est un concours d'État et qui est assez compliqué. Значи доста така, Qui, особена специалност за Франция, защото все пак става въпрос за държавен конкурс, който е сравнително сложен. qu'on effectue ce concours après avoir fait l'école d'architecture pour 6 ans, donc il faut être diplômé de l'architecture. Et puis on fait les 2 ans de spécialisation à l'école de Chaillot. Значи да, всъщност този конкурс го полагате след като сте си завършили архитектурата, 6 години в училище по архитектура. След това имате още 2 години специализация в самото училище по Шайо. Et puis ensuite on passe les concours, donc le concours d'architecte en chef des monuments historiques est un concours de l'État. И чак след това вече минавате този държавен конкурс за главен архитект на историческите монументи. Mais j'ai l'impression que ce n'est pas plus compliqué que de rentrer en architecture ici. Parce que 30, non, vous m'avez dit, non, 60 sur 1000. Oui, d'accord. Bon. Но да, струва ми се, че не е много по-сложно, отколкото както става при вас всъщност. Voilà, donc les architectes en chef des monuments historiques, c'est un poste qui existe toujours. Il y a eu un concours dernièrement, il y a eu 1 an. Après de nombreuses années sans nomination. Значи, специалността този пост на главен архитект съществува все още. Тази година направиха нов конкурс, след дълги години без конкурс за нови такива архитекти. Тази година се проведе все пак един. Voilà, et j'ai passé ce concours en 86. J'ai été nommé en 87, Значи, аз du siècle précédent. Минах този конкурс 86-та, всъщност назначихме 87-ма, миналия век, така с малко съжаление казвам. Et alors mon travail m'a amené à m'occuper de départements différents. On commence par des petites choses, puis petit à petit ça monte en puissance. И практиката ми ме запозна с множество различни обекти. Започваме естествено с малки неща и постепенно започваме да работим по все по-сложни, все по-големи обекти. Et voilà. Et aujourd'hui, j'ai la chance d'avoir été nommé en 2002, je crois, sur le Mont Saint-Michel, que je vous présenterai tout à l'heure. Donc le Mont Saint-Michel, vous connaissez probablement. От 2002 имам късмета да съм назначен върху обекта Мон Сен-Мишел, който вероятно познавате. Et puis, Ще ви представя след малко. je m'occupe de grands édifices comme les Archives nationales à Paris, qui est un gros dossier. Също така работя върху сравнително така големи сгради, като Националния архив в Париж, което е така доста голям обект, мащабен. Et puis le Centre national des arts et métiers, qui est un très beau dossier aussi, un très beau sujet, avec l'ancienne abbaye Saint-Martin-des-Champs, qui est la première abbaye parisienne, la plus ancienne abbaye parisienne.
както и Национален център за изкуства и занаяти, който е така също доста голям обект в много старо абатство, всъщност хубава сграда. Et puis, je m'occupe également de la cathédrale de Poitiers, Също така се занимавам с катедралата в Платие, un très bel édifice, също много красива сграда. la cathédrale de Coutances, Катедралата в dans la Кутанс, Manche, un très bel édifice. също много хубава сграда. Et puis divers autres édifices qui, donc, dans notre travail depuis 2009, nos compétences se sont réduites aux édifices appartenant à l'État, où là, il n'y a pas de concurrence. Sur les autres dossiers, nous sommes en secteur concurrentiel. Значи от 2009 имаше така малко промяна. Всъщност вече нашите компетенции се прилагат към сградите, които принадлежат на държавата, където нямаме конкуренция. За другите сгради вече подлежи, в смисъл, работата подлежи на конкуренция, на конкурс. Donc, je vous avais dit qu'il y en a pour 1 heure. Бях казал, че цял час ще ви говоря. Je suis également inspecteur général des monuments historiques, Също така съм главен инспектор на паметници на културата, qui est un travail assez particulier puisque nous sommes 8 en France à être inspecteur général, architecte, малко особена работа, защото във Франция сме 8 архитекти, които сме такива главни инспектори. et notre tâche est d'éclairer l'administration, donc d'éclairer l'État, d'éclairer le ministère de la Culture, en donnant des avis sur les projets de nos confrères. И нашата задача реално е да просвещаваме държавата, държавната администрация, Министерството на културата, давайки мнение, становища върху проектите на нашите колеги. C'est-à-dire qu'on examine donc les projets sur les édifices classés, évidemment, et on argumente le cas échéant si on doit donner un avis défavorable ou un avis favorable, ou des réserves, des prescriptions. Et donc c'est un travail qui est passionnant. Тоест, всъщност, разглеждаме проектите, които са върху, разбира се, защитени сгради и даваме всъщност препоръки дали трябва да се произнесе с положително, отрицателно становище, с някакви промени, примерно някакви корекции на проекта да се направят. И това е нещо, което е много интересно като работа. Ce sont des avis consultatifs. On n'a pas ce n'est pas réglementaire, ce n'est pas obligatoire. C'est-à-dire que l'administration peut ne pas demander l'avis de l'inspection générale. Разбира се, става въпрос за консултативни становища, т.е. в момента, в който се произнесем, това не става правило. Всъщност администрацията не е длъжна да се допитва до нас. Si bien que ça nous donne beaucoup de liberté finalement, parce que on donne notre avis, on peut ne pas être d'accord, mais finalement c'est l'administration qui décide. Ils peuvent très bien dire l'inspecteur n'est pas d'accord, mais on va donner notre avis quand même favorable. C'est très rare. En fait, on est très suivi parce que l'administration qui nous a rejeté un petit peu lors de la réforme de 2009, tout en nous gardant sur les édifices État, est bien contente de nous trouver pour donner des avis sur des dossiers compliqués. Значи всъщност имаме доста голяма свобода, защото в крайна сметка, както казахме, администрацията е свободна да не вземе предвид нашето мнение. Ние може да забраним нещо, но те все пак да одобрят даден проект. Но всъщност в повечето случаите да следват това, което казвам. И всъщност тази администрация, която с реформата 2009 така малко ни сложи страни, всъщност е доста доволна и щастлива от това да може да се допитва до нас. Parce que ça lui permet à l'administration de se couvrir en quelque sorte. Il dit, c'est l'inspection qui a dit non, hein, c'est pas nous. Защото малко или повече по този начин се прикриват, казват, не, там инспектора каза, не сме ние. Donc ça fait une lourde responsabilité. Значи все пак е доста голяма отговорност. Aussi lourde que la pierre que je vais vous présenter. Почти толкова тежка отговорност като камъка, който ще ви представя. Voilà, alors la pierre c'est un très beau sujet évidemment. J'ai la chance de vous en parler. C'est un très beau sujet parce que c'est finalement le matériau qu'à la fois on rencontre le plus fréquemment dans notre sol et en même temps c'est le matériau qui est le plus utilisé, qui est très utilisé depuis des siècles et des siècles sur nos édifices. Значи камъкът, предметът, по който ще ви говоря, е много така благодатна тема, защото става въпрос за едновременно за нещо, което намираме навсякъде, деца вика, в почвата около нас, и за материал, който се използва от векове и векове във всички наши сгради. Там дали място? Si vous voulez. Да загасим лампата да вижда по-добре?
Vous voyez